Българи, аз съм Иван Тренев, а темата днес отново е от национално значение. Преди да започнем, отново ви моля да подкрепите канала на студио Нитон, като се абонирате в YouTube и Facebook страницата ни. Молим за разпространение на всяка новина, която правим, за да може да достигне до повече търсещи истината и светлината българи по света. Истината е свята, а свободата е мила, казва Христофор. Ботиов Петков или Христо Ботиов. Само истината ще ни направи свободни. Идел. 17 000 до 30 000 години преди Рождество Христово. Това разбираме от сборника на Джакварта Рих, включващ най-старите български летописи. Тази ранна българска държава се състояла от 7 племенни общности. Първата държава в света Бълг Ария е била позната и като Иде-Ел или Ара-Ура. Идел означава обединение на седем български рода. Иде седем и Ел род. Божи род. Така на Балканите и волго по-правилно Болго-Оралието, възникнала първата в човечеството държава. Всички седем рода започнали да се наричат иделци. По името на държавата, но и българи като народностното име познамето на тази държава. Българ и по основното име Българа. За летописците всички те били българи. Те не ги делели по езиков или друг признак. Наследниците и са сегашната българска държава, както и древните шумерската, индийската, Крискомикенската, Троянската, Етруската, Хунската, Дунавската, Киевската, Хазарската и Маджарската. Държавата на територията ара ора се е казвала Идел от 15-ти хилядолетие преди Рождество Христово до 7 век след Рождество Христово. А от 7-ми до 14 век след Рождество Христово се е казвала България на основното име на 7 рода – Българи. Едно от значенията българи представлява бълг, възвишени и ари, ари, свободни. В споменатия сборник е показана генеалогията на династичните им управления. Частично тези исторически сведения се пропокриват с епоса на Микаил, сам нарекал себе си Шамси Башту, т.е. Боспорски сириец. Този епос носи общото заглавие Шан Кизи Дастани, или по-вероятно името да бъде Шах Кизи да стани. В превод сказание за дъщерята на Кана. Епосът е създаден преди 11 века от Микаил Башту, който е бил писар и владетел на черните българи. През средните векове само в две държави се запазва името българи. Дунавската България, подчертавам Дунавската България и Волшка България. Българите са били първите металурзи в света според Джаквартарих. Всичко свързано с историята и културата на волжските българи е потопено в мълчание. През 1997 г. руският геолог Черних съобщава, че в Южна Бакширия, заселена от древността с етнически българи или борджани, се е добивала медна руда в мащаби сравними само с съвременните. Този добив датира между 4 и 2 хилядолетие преди Рождество Христово. Обемът му е огромен. Дълбочината на мините е достигала 42 метра. Масата на рудата била няколко милиона тона, а добитата мед стотици хиляди тона. Специалистът отбелязва, че този рододобив няма равен на себе си в Евразия. За сега не е ясно къде се е пласирало такова количество мед. Смята се, че добитата мед е снабдявала поселищата в района на Орал Сибир. И източна Европа. Това е по площ около 1 милион квадратни километра. Произведената мед е наричана Каргалинска, по името на село Каргал, намиращо се в Република Мордовия. От тази мед са се изработвали оръдията на труда, както и оръжия. Доказателство за това са намерените археологични предмети във Волго-Оралието, могилите в района на Каргал и Оранбаш. Според живеещата у нас волжска българка професор Ярулина, Оранбашите са дали материалната основа за разцвета на бронзовия век в района на старите български територии. Подчертавам старите български територии. Макар археологичните обекти да са разположени върху площ от 500 квадратни километра, които са регистрирани от космоса чрез американски спътници, археолозите и специалистите по древни култури все още не бързат да разгласяват това откритие. Поразително, че в археологичната литература до най-последно време Каргал беше осветен крайно малко, казва самият Черних. Според професора по лингвистика Татьяна Ярулина, мълчанието на археолозите се дължи на тяхното консервативно мнение за възникването на човешката култура само на едно място и, и, то в междуречето на реките Тигър и Ефрат и на страха им да пренесат центровете на древните цивилизации далеч на север в земите на волго-уралските българи. Татяна Ярулина направи интересен фонетичен анализ на наименованието на находището Къргал споменатия епос Шанкизи да стани Алп подчертавам дух, което значи дух, Карга е божествен покровител на хората. А от втората песен епоса може да се съди за огромната възраст на уралските култури. Първите хора бяха ур-одливи, но Алп хурса поправи телата им и от Алп и човек се роди великански род. Първият цитат ни отправя към легендарната леморийска епоха, когато човекът още не е имал оформена съвременна косна система, а вторият, когато на земята са се раждали гигантопитеки. Срещат се и преки указания за металургията на Урал. Ковачницата на Алп Хурса е днес цяла планина. От сгур и шлака Хурса издига целия Урал. Може да се добави, че названието Алп Хурса съответства на наименованието на древнобългарския бог на огъня и на ковашкия занаят. Ярулина подчертава, че името на рудното находище Оран Баш, разположено между реките Малък и Голям Оран, имат същия корен както Орал и го сравнява с древния шумерски град Ур. В шумерски език Ур означава човек-мъж, Уру означава град, Уруду-бронз. Очевидно, територията на урали и на Шумер са принадлежали на родствени племена, заключва волжката българка професор Ярулина. Според Джакварта Рих, българийците са населявали уралските пещери още през Едниковата епоха. Що се отнася до Шумер, до персийското му завоюване през IV век преди Рождество Христово, са пазени писмени свидетелства за основаването му от черноглавия български народ, и за българо-шумерската култура. Така се разбира, кои са въпросните родствени племена. Счита се, че шумерската култура поставя началото на човешката цивилизация. Грешно българи. Последните изследвания показват, че това е погрешна и неверна теза. Освен Шумер е имало и друг център за добив на мед, именно Каргал. Още през втората половина на миналия век обаче археологът от историко-художествения музей в град Варна Иван Иванов по безспорен начин доказва, че преди Каргал в огромни количества около 2000 тона са произвеждали в района на днешна Стара Загора. Четвърто до шесто хилядолетие преди Рождество Христово. Последните изследвания в тази насока показват, че организиран живот в Стара Загора е имало още от 7 до 8 хилядолетия преди Рождество Христово изработените предмети, разнообразни украшения, сечива, оръжия, жезли са обслужвали на юг района до Бял море. На запад по Дунав, до днешна Словакия, средното течение на Волга. Варна е била отправна точка за доставка на такива огромни количества мед и произведени от нея оръдия на труда и оръжия. В една от хрониките Хон или книга на хуните от Кул cool Гали или Кол 1183-1236, който поет водещ, представител на средновековната литература на Волжка България, твърди, че историята на българите започва 33 000 години преди Рождество Христова. Троя е бил български град, а етруските са българи, избягали от този град. Египетските владетели също са с древнобългарски происход. А стеките, инките и майте са потомци на древните българи, преплавали океана или преминали по ледовете от Камчатка в Аляска. Девизът на тези древни български племенни общности някога бил следния Не замръквай, където си усъмнал, после станал, не умирай, където си роден. В Памир те започнали да градят градове, да сеят жито, развъждат добитък, да добиват желязо и мед а жените им носили накити от сребро и злато. Страбон нарича Балх, столицата на Балхара, историко-географска област, обхващаща днешен север Афганистан. В части от планините Памир и Хиндукуш и на запад от тях около своя главен град Балх в Афганистан. Тя била населвана от древнобългарски етнически племенни общности. Перлата на Азия. През 6 век преди Рождество Христово, пророкът Заратустра е написал свещенната книга на Зороастризма Зент Авеста. Средновековните автори ни запознават с една история за Александър Велики и българската принцеса Роксана. Те пишат, че Александър Велики, след като е воювал с Бактрия, подчертавам древната българска държава, сключил мир, непознат за тази част на света. Важно историческо събитие било. Превземането на крепостта сугдинската скала от войските на Александър през 327 г. преди Рождество Христова в Сугдияна. Намира се, в Централна Азия и е била част от Балхара. Свещената книга на Зороастризма Зента веста се споменава като земя на арийци. Т.е. древните българи. Войските на Александър Велики дошли до крепостта с скала в планината Хазарт и Султани на височина 5000 метра. Последните 300 метра са отвесни и всички считали, че крепостта е непревземаема. Владетелят Оксиард изпратил съпругата и дъщерите си в крепостта, за да бъдат защитени. Една от дъщерите му се казвала Роксана. Александър Велики искал да отмени превземането на крепостта, но противниците му изпратили вестоносци и той ги призовал да се предадат. В отговор те казали «Намери си войници с крила, твоите не са заплаха за нас». Александър подбрал 300 опитни катерачи. Те взели въжета, направили куки от металните колчета на шатрите и се покатерили нощен по задния склон, за да не бъдат забелязани. 32 от тях загинали на скалите. В ранното утро оцелелите се появили над горния хребет и развели знамена. Ариан пише, че защитниците били изумени. Пратеникът на Александър изтичал до предните им позиции и заявил думите на Владетеля. Цитирам: Предайте се! Сами виждате, че намерих войници с крила. Вратите на крепостта се отворили. Последвал обрат в събитият. За първи път българи се озаконява мир без война поради любов. Сугдянският владетел Оксиард организирал бляскаво и богато пиршество. Присъствала и красивата му дъщеря, наричана Малката звезда. Тя танцува вдъхновено и пленяващо с другите момичета пред краля. Ариан пише, че Александър се е влюбил от пръв поглед в нея и по-късно се оженил за 16 годишната Роксана. Тя е описана като най-красивата по това време единствено жената на владетеля Дари можел да се мери с хубостай. Историята на обсадата е разказана от Ариан в Анабазис. Средновековните автори продължават летописите. За да бъде още по-траен мирът, Александър Велики е оженил 10 000 свои войници за 10 000 девойки от древната българска държава. От брака на Александър Велики и Роксана се ражда син Александър IV, който по-късно става формално владетел. За съжаление, през 309 година преди Рождество Христово, детето и майка му царица Роксана са били убити в Амфипол по заповед на пълководеца Касандър, за да бъде прекъснат родът на Александър Македонски. По-правилно, Александър Велики. Името Роксана от ирански и алански означава бляскав и персийски означава зора. Това е типично българско женско име от 10 век в средновековната България. Смисълът му е сияйна, лъчиста. Нашата беседа приключва, уважаеми българи. Моля да ни гледате отново в следващите епизоди. Обещаваме да научите нови неща, които ще променят мирогледа ви не само за България, но и за света. Отново моля, абонирайте се за фейсбук страницата и YouTube канала на студио Нитон, и издателство на Итон Пловдив. До скоро!